Разбира се, важна позиция за общината е секретарското място. Там предлагаме Дилян Иванов да бъде секретар на общината. Млад човек, юрист, който също е безпартиен, в смисъл, че не идва по предложение на партии или на някакви договорки или коалиции, които се правят. Госпожа Чакова е по същия начин. Тя не е на предложение на партия, тя си е гражданска квота и е човек, който с името си се е утвърдил. По същия начин и Дилян Иванов се утвърди в работата си в администрацията през последните 4 години. До момента той изпълняваше длъжността юрист в дирекция опазване на обществения ред и управление при кризи. Той успя да се наложи с работата си, млад човек, оперативен, от какъвто имаме нужда, да работи с селата, с гражданите, с администрацията и да направи така, че да бъдем по-гъвкави и с така специално отношение към проблемите на хората. Ще работя по начин, по който да отговоря на изискването на кмета на община Стара Загора, общинската администрация да работи по-стегнато и с по-добро отношение към гражданите, спрямо определената политика за развитие и изграждане на общината и при решаване на всички въпроси от местно значение, които законът е предоставил в компетентност на органите на местно управление.